Добър ден на всички, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Иванов, уважаема госпожо Вакова. Откривам днешното заседание на Общински съвет Драгоман, което е свикано на основание член 23 ал. 4 точка 1 от ЗМСМ, член 43 ал. 2 точка 1 от Правилника за организацията на Общински съвет Драгоман. Заседанието е редовно, от 13 общински съветника присъстват 11, отсъстват по уважителни причини Райчо Сополов и Феодор Ангелов. Така че имаме кворум и съответно можем да взимаме решение. Уважаеми колеги, имате предварително раздаден проекта ви за дневен ред, като постъпих още 3 докладни, които предлагам да ги разгледаме на днешното заседание. А също така искам да ви предложим да разместим малко точките в дневния ред, тъй като има представители на фирмата, която изготвила интегрирания план и искам в началото да се запознаят хората с това, което е направено и да не ги ангажираме, тъй като това е чак точка 17 от дневния ред. Именно поради тази причина предлагам да изтегнем точка 17 от дневния ред, докладна запис с входящ номер 128 от Андрей Нокмен, община Драгоман, относно одобряване на дейност интегриран фонд за обновяване по проект 23925, да стане точка 1 от дневния ред. Също така предлагам в дневния ред да включим и докладна запис с входящ номер 131 от Андрей Нокмен, община Драгоман, относно кандидатстване по оперативна програма развитие на човешките ресурси с проект по процедура на независим живот. Предлагам да включим тази точка в дневния ред и то да включим като точка 2 от дневния ред. Съответно, точка 1, докладна запис входящ номер 107, да се изтегли с 2 позиции надолу, да стане точка 3 и всички останали докладни с 2 позиции да се изтеглят надолу. Като предлагам също така в дневния ред, след изтеглянето с 2 позиции надолу, точка 22, точка 22 да стане докладна запис с входящ номер, т.е. 21, да стане докладна запис с входящ номер 130 от Андрей Нокмен, община Драгоман, относно освобождаване на част от резерва на родно читалище Драгоман 1925. Съответно, следващата точка да стане докладна запис с входящ номер 133 относно предложение за отпускане на еднократни парични помощи от Общински съвет Драгоман. Това са им докладите, които предлагам и промените в проекта за дневен ред. Какви са ми мотивите? По отношение на разместването разбрахте какъв е мотива. По отношение на точка 2, тъй като става въпрос за кандидатстване по оперативна програма за развитие на човешките ресурси, имаме покана за кандидатстване, така че наложително на днешното заседание да разгледаме тази докладна записка, да се подготви съответния проект и общината да има възможност да кандидатства. Предлагам да е точка 2, за да може госпожа Бранкова да разясни по-подробно за дейностите по проекта и това, което се изисква от нас, тъй като се налага госпожа Бранкова тръгне плаване, няма да се изрука на заседанието. Така че затова предлагам тази докладна записка от допълнителните да бъде точка 2. По отношение на другите две, съгласно Закона за публичните финанси, освобождаването на резерва става с решение на Общинския съвет. Именно по тази причина се предлага тази докладна записка 130 да разгледа на нашето заседание. И третата допълнителна докладна е за отпускането на финансовите помощи, еднократните парични помощи. Знаете, на всяко заседание, което заседава комисията, тя излиза с решение и на днешното заседание вкараме само тези молби, които са одобрени от постоянната комисия по социална политика и вероизповедание. Това са и мотивите за разместването на дневния ред, точките от дневния ред и включването на тези 3 допълнителни записки в проекта за дневен ред. Имате думата, има и други предложения. Господин Меторев, имате думата. Така направените от вас предложения ги гласуваме анблок като размествани, като точки. Добре, благодаря, господин Меторев. Има и други предложения. Не виждам. Гласуваме първо предложението, господин Меторев, да гласуваме допълненията и промените в дневния ред анблок, който съгласно да бъде гласуване анблок, може да гласува. 11 гласа за, против, няма въздържали се, няма, предложението се приема. Гласуваме така, както направих предложенията в дневния ред
така да бъдат заложени в проекта за дневен ред. Гласуваме анблок 3 допълнителни докладни и разместването в проекта за дневен ред. Който е съгласен с това предложение, моля да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. И като цяло гласуваме проекта за дневен ред, заедно с така направените изменения и допълнения към него. Който е съгласен като цяло с проекта за дневен ред, заедно с така направените изменения и допълнения, моля да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Уважаеми колеги, както по правилника на Общински съвет, имате думата за въпроси, предложения, мнения в началото на заседанието. Има ли такива? Госпожа Младенова има за дума. Аз имам въпрос към господин Иванов. Интересуваме как стои въпроса с изпълнението на наредба номер 1. Какъв е текущия контрол? Спазва ли се наредбата? И евентуално какви са резултатите? Да, благодаря, госпожа Младенова. Колеги, други въпроси? Имаме. Не виждам. Господин Иванов, ще отговорите, предполагам. Да, имате дума. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, скъпи гости и колеги. Наредба номер 1 е, може би, една от най-важните за една община като цяло. Там са залегнали почти всички нормативни мерки, изпълнението на които би довело до това една община и хората в общината да живеят по-спокойно, по-нормално и в някакъв мир помежду си. Дали се изпълнява, дали има текущ контрол, дали се спазва. Текущ контрол има. И съгласно разпоредби на наредба номер 1, отговорен за изпълнението на наредба номер 1, която вие, общинските съветници, сте гласували, е кмета на община Драгоман и началника на РПУ Сливница. Знаете, че по наше предложение и с ваше съгласие ние създавахме Общински инспекторат. Общински инспекторат е едно звено, което е сравнително ново за община Драгоман и въобще за малките общини като цяло в България. В София област има само 2 инспектората. Един е в община Костинброд, която е значително по-голяма и с доста повече финансов ресурс, и другия е нашия инспекторат, който се състои от 3 души и трябва да обслужва 3-4 населени места и да отговаря за 20 наредби. От тази гледна точка на инспектората е много трудно да оказва текущ контрол повсеместно, навсякъде, и е много лесно да хвърлим вината върху инспектората, че едва ли не наредбата не се спазва и пък действията на инспектората не са достатъчно ефективни. В последно време наредбата е много коментирана, най-вече от гледна точка на това, че ние сме си поставили за цел стриктно да я спазваме и да не отстъпваме от нормативните разпоредби, които вие сте вкарали в тази наредба номер 1. И най-вече това е битката ни да се опитаме всячески да изкараме на лицата под 18 години, разделени на 2 категории непълнолетни и малолетни, от питейните заведения. За тази цел правиме почти всяка събота проверки на питейните заведения, на всички питейни заведения, не само на определени, както има атаки срещу нас. Резултатите от тези проверки смея да кажа, че са наяве. Първо, по-голяма част от заведението, наистина, по-голяма част от заведенията и от техните собственици и управители наистина осъзна
че ние нямаме нищо лично. Нямаме нищо лично против тях. Не желаем по никакъв начин да накърняваме интересите им, но няма как да не си поставиме бъдещето на децата и съответно здравето на децата на преден план. Но усещам, че има напрежение в някои от собствениците на търговски обекти, които или не искат да осъзнаят, че тази наредба е факт и че тези нормативни разпоредби са задължителни за тях, или преследват цели, които за нас са неясни. Може би акумулиране на по-голяма печалба от разпространението на основно алкохолни напитки, може би наркотични вещества. Не смятам обаче, че един кмет, един общински съвет и едно звено като инспектората трябва да се ръководи от, как да кажа, от и такива действия на някой, който се изявява като една многострадална Геновева и която непрекъснато ви се оплаква като щипа на ума. Видите ли, пречите ми, видите ли, мачкате ме, видите ли, единственото развлечение на децата било употребата на алкохол. Нещо, с което аз няма как да се съглася и няма да отстъпя. Не смятам, че това е единственото развлечение на децата. Още повече, много ясно и категорично трябва да се разграничават младежи от деца. По никакъв начин не желаем да саботираме забавленията на младежите, които имат навършени 18 години. Но няма как търговските обекти в полунощ след 23:00, когато съгласно разпоредбите на наредба номер 1, в едно заведение има малолетни и непълнолетни лица, ние да останем безучастни. Постоянно гласуваме и с господин председател непрекъснато участваме в гласуването на национални програми за закрила на детето, в областни стратегии за закрила на детето. Може би в тази сесия ще ви се наложи, и не може би ще ви се наложи да гласувате и общинската програма за закрила на детето. Там са предвидени множество от мерки, с които се цели да се изведат децата от питейните заведения, да се предотвратят загубите на ранен човешки живот, да се предотвратят настаняванията в кризисни центрове за деца жертва на трафик и насилие и много такива случаи, които имаме от ежедневието. И ако си мислите, че идеята, като си затваряме очите, е да работят нашите центрове за обществена подкрепа и кризисните центрове, това няма как да стане. Никой не е застрахован, че детето му вследствие употреба на алкохол, вследствие употреба на наркотични вещества, няма да попадне в един от тези центрове. И това, което знаем, особено с госпожа Банкова, от случаите, които имаме единични, нещата тръгват именно от употреба на алкохол. От липса на контрол. А контрола трябва да е не само от кмета, не само общински съвет, трябва да е от родителите, и от управителите, и от собствениците на заведения. Контролът трябва да е обществен. Много бързо се тръгва по надолното. И след това много трудно едно дете се връща в правия път. И виждате какви институции имаме, които управляваме. Надграждаме, създаваме още и още и още, за да се пребориме с някои подобни прояви. Всяка година на територията на община Драгоман, на територията на община Сливница, по първокласния път Калотина София без изключение се случват смъртни случаи на деца под 18 години. И тази година не беше изключение. Пиеме до среднощ, качваме се в колите, шофираме, гинаме, почерваме семейства, почерваме общини. Затова няма как да отстъпа. И затова ще има контрол, ще има спазване на наредбата и може би общинските съветници ще се наложи много да ни помагат. Така както господин председател е член на една от комисиите в общината, местната комисия за борба срещу противообществени прояви при малолетни и непълнолетни. Тази комисия се оглавява от госпожа Банкова, там има и още съветници. Така както създавахме Център за обществена подкрепа, няма как да не се бориме с тия явления. Няма как да не се бориме с тия явления. Трябва да се бориме
Колкото деца откъснем, толкова. Няма да откъснем всички. Който е решил да се напива, ще се напие в домашна обстановка. Но защо да стимулираме това нещо? Защо да стимулираме тези изпълнения, противообществени изпълнения? Защо да създаваме предпоставки децата да са ни болни? И не мога да се съглася с вижданията на собственици на заведения и управители на заведения, че единственото развлечение в Драгоман е полунощните напивания на младите. Няма как това да бъде единственото развлечение. Когато толкова много милеят за младите, нека да им организират по подобие на техни колеги в столицата или по-големите градове детски дискотеки, които да са фиксирани от до 23:00 и да се спазва наредбата. Да не говорим, че масово понеделник, вторник, пред вратата ми има оплаквания от среднощните фойерверки и нерегламентирани пиротехнически ефекти. Няма как да спиш 2 часа нощеска и пред прозорецът ти да гърми заряда. Регламентирано си в наредба номер 1, как се заявява това нещо, до колко часа трябва да се извърши и по какъв ред да стане. И аз съм подел една кампания, която не се възприема от всички, но тази седмица, която предстои, ще си я довърша и на всички собственици на заведения официално ще им връча подарък наредба номер 1. И искам от тази трибуна да кажа, не са ми врагове заведенията, и управителите и собственици. Но искам наредбата да спазва строго. Така както е гласувано от Общинския съвет, така както сте упълномощили да я спазвам, да я прилагам заедно с началника на ред по следница, така смятам да си изпълня законовите ангажименти. Може би някой се притеснява, че като влезнал в заведение, нашия инспекторат след 23:00 съществува реална опасност да види собствениците определени голи до кръста. Може би такива притеснения. Но инспектората ще отива, ще прави съвместни проверки с полицията, с ЦОП, с звената, с комисията и ще налага наредба номер 1. Това е моята воля. Тази воля сте ми я делегирали вие, общинските съветници. Това е отговор. Да, благодаря, господин Иванов. Благодаря, господин председател. В допълнение на това, което господин Иванов казва, искам да подчертая, че тези проверки не са патент на община Драгоман. Това е нещо, което се извършва на територията на цялата страна в големите градове, като София, Пловдив, Бургас. Нещата са ясни и категорични. Там има строг пропускателен режим в самите заведения, които имат разрешение за работа до 4 часа. Сутринта след 23 часа. И във връзка с това и общини, които дори нямат инспекторат на територията на Софийска област, правят регулярно и редовно такива проверки. Наскоро имахме на гости, беше цялата местна комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни от Своги. Гостува на нашата местна комисия. Направихме обмяна на опит. 2 дни обменяхме не само опит и добри практики, а и неща, които взаимно да извършим, примерно като варианти и разстановки на бъдеща превенция срещу посещението на заведения с употребите за алкохол и наркотици. И това, което направи впечатление на нашата комисия, е, че там задължително се извършват редовните проверки с наличието на полиция, но те има доста повече ресорни кадри, полицейски. И другото, което е, искам това да стане ясно, че в наредбата, освен санкции за заведенията, са регламентирани и санкции за родителите. И това в Своги се прилага в много широка степен и масово. Така че ние до сега имаме отправени предупреждения, парични глоби не са прилагани, но във всички варианти при следващи нарушения смятам, че това е вече абсолютно редно, нормално и е в унисон с това, което регламентира наредба номер 1. Благодаря. Благодаря, госпожо Бантова. Колеги, други въпроси имате? Не виждам. Предлагам да преминем към първа точка от дневния ред, а именно доклад Замче с входящ номер 128 относно одобряване на дейност интегриран план за обновяване по проект 23-00-925 по договор номер 925 за проект по одобряване на средата на живот в община Драгоман чрез изготвяне на интегриран план за обновяване на град Драгоман и реконструкция на улична мрежа по стари площади в село Гара, село София, село Неска и село Ново Ново, община Драгоман. Становището на комисията, господин Методи. Становището на комисията е да се приеме докладна във вида, в който е представена, заедно с съответното проекто решение. А именно, основанията няма да ги изчитам,
Първо римско, одобрява изготвен интегриран план за обновяване по проект 2332000925 от 19.11.2012 година. Второ римско, възлага на кмета на общината да предприеме всички необходими действия за съгласуване и одобрение на интегрирания план за обновяване на община Драгоман пред Държавен фонд земеделие, както и всички необходими стъпки по реализацията му. Така, колеги, имате думата по становището на комисията и ако имате въпроси към представителите на фирмата за работа по интегрирания план. На комисиите беше разгледано и на комисията по социална политика, и на комисията по образование, и на комисията по устройство на територията, и на комисията по бюджет и финанси. Така че там, които присъстват в общински съветници, т.е. всички, сте се запознали с интегрирания план. Също така беше раздадено и на DVD, съответно с материалите, които са по част от дейностите, които са по плана, така че ако имате някакви въпроси към хората, които са разработили плана, имате дума. Има ли въпроси? Зададен на комисията. Въпросите бяха зададени на комисията. Стана ясно, че документът е отворен. Може да се добавят съответните изменения. Така че, ако нещо е пропуснато, може да се допълни. Господин Методов, имате дума. Аз ще си го кажа мнението, тъй като въпросите ги задал на самата комисия. Мнението ми е, че интегрираният план трябваше така да реши по-основни въпроси, които бяха за разширяване на зоните за регулацията. Знаете, моята тема си говоря вече 10-та година. И да се въздейства на по-голяма територия в населените места, които обхващаше проекта. Какво имам предвид? Имам предвид самите строителни граници, ако така го наречем жаргонно, на град Драгоман. Де-факто проектът предвижда в момента изработката на един ПУП, два ПУПа или един с две точки, както е там, за разширяване на 15-ти кантон и триъгълник. Знаете много добре, че едно е един терен да попада в зона за регулация, едно е да попада извън зона за регулация. Това няма смисъл да си го обясняваме. Имахме няколко идеи, които споделихме на общественото обсъждане. Една от идеите беше така наречената индустриална зона. Една от идеите беше разработването на няколко готови терена за инвеститори, които да им се предложат, за да развиват съответно лека или хранително вкусова някаква такава дейност. Интегрираният план, който ни беше предоставен, е моментно заснемане и този ПУП, който е допълнителният, плюс 150 геодезически заснемания на терени. Интегрираният план действително е нещо много добро. Аз не го отричам. Анализът, който е направен на самата съществуваща снимка, която е към момента община Драгоман и точно териториите, които са обособени в проекта, надявам се, че на нас ни е ясна. Зоните за въздействие, които може да реализираме, предполагам, че ни са ясни. Обобщаването на цялото това нещо в един такъв проект е много добро. В смисъл такъв полезно ще бъде. Не казвам, че няма да бъде полезно. Кандидатстването по дадени проекти, създадени проекти по дадените зони за въздействие ще бъде много полезно. Бюджета на тези над 100 кусови проекти е над 70 милиона, 74 милиона. Но просто
както се изразяват хората, липсваше черешката на тортата отгоре с разширяване на зоната на регулация по дадени населени места. Тъй като основният проблем ни е, че обезлюдяваме. Мисля, че някъде сме на ръба около 5000 жители по постоянен адрес. Или под сме вече. Но това нещо трябва да го променим по някакъв начин. В смисъл такъв, хората да препознават нашата територия като добро място за живеене. Както всички сме го казвали, не един и два пъти. И всеки един от нас го иска. Но затова трябва да създадем и перспективи за инвеститори, трябва да създадем и добра среда. Никой не го отрича. Интегрираният план е добро нещо. Не казвам, че е нещо безполезно, нещо, което няма да свърши работа в бъдеще. Слава Богу, че е отворен документ, който може да го разширяваме. Това, което ни предстои минаването към агенция по кадастър. Тогава ще имаме действително заснемане на съществуващото от гледна точка на сгради и имоти. Ще предстои ни общинския план да приемеме. Това, което неприятно, наскоро разбрах, че е оперативна програма Околна среда и така както е прието от Европейската комисия, че бенефициенти стават ВиК операторите за проектите за водния цикъл, така наречени. На пресконференция беше представена Околна среда, оперативна програма Околна среда и това беше споделено. Водната реформа, която трябва да се извърши, трябва да е 2016-2017 и евентуално 2018 ВиК операторите да могат да усвояват по околна среда. Доколкото разбрах, предварителното изпълнение са определени общини, в които ще се финансира водният цикъл. Говорим за воден цикъл, не за довеждаш водопровод. Там, дай Боже, да се случат нещата с ПУДООС. Така че това мога да кажа по интегрирания план. Хората са свършили работа, обемиста, но на мен точно това ми липсваше. Това мога да кажа. Да, благодаря, господин Методиев. Колеги, други изказвания? Има ли въпроси към изпълнителите? Господин Иванов, имате думата. Цяло съм съгласен с това, което господин Методиев споделя за някои слабости, за някои неща, които ми предстоят и които са важни за общината. Искам само да добавя едно нещо, което не е много важно. Наистина този е единственият проект, който е финансиран през Фонд земеделие за община. Има няколко финансирани през МРРБ. През Фонд земеделие това е единственият проект, който е финансиран за нашата община. Огромен труд, наистина огромен труд. Бяхме съвсем наскоро на регионален съвет с господин председател и там ни беше предоставена една програма за развитие на северо-западния район и планинските и полупланински общини на територията на София област. Искам да ви кажа, че в сравнение с това, което беше направила фирмата, която е спечелила конкурса по МРРБ, този интегриран план за обновяване на град Драгоман е сигурно многократно повече богат от към информация, от към проекти, от към дейности. Най-важното за мен, следствие на този интегриран план, освен това, че се изпълняват много дейности с европейски средства, за които община Драгоман вероятно в много дълъг период от време няма да задели ресурси, винаги ще ги неглижираме, поради факта, че нямаме средства. Първо постигаме всичките тия 19 дейности, но най-важното според мен, което предстои на база интегрирания план, който е изработен и който дай Боже да бъде одобрен от вас и от Фонд земеделие, е осигуряване
на устойчивото му изпълнение на този план. Тоест в момента, в който ние го гласуваме, в момента, в който фонда го одобри, трябва да направим всичко възможно този план да влезне в действие и да започне да се изпълнява. Да не е поредната папка, която сме сложили някъде и за която леко по леко след това ще забравим. Затова трябва да има приемственост. Затова трябва да създаде екип. И тук апелирам към общинските съветници да помислите сериозно в посока, когато създаваме някакви такива екипи, да създаваме и бюджети на тези екипи. Защото общинската администрация ни е много малка, върши огромен обем от работа, а възнагражденията са им близки до минималните. Близки на хора, които се занимават с много ниско интелигентен труд, доста обикновен труд физически. Да не кажа близки до възнагражденията на отдел чистота. На мен не ми е проблем да създам такъв екип. Проблем ще ми бъде финансирането на този екип. Дай Боже да имаме наистина екип, който да следи дейност по дейност, точка по точка, проект по проект и към края на 2020 година да сме стъпили на една сериозна основа на база този интегриран план, да сме изпълнили повечето проекти, които са задавани, за да може наистина да превърнем Драгоман в малко по-различно място, отколкото е сега. Виждате пред какви спънки в момента сме поставени, обезкървени от към средства. Нямаме пари да си закърпим улиците. Поръчката, която е стартирала и в момента е в ход, е в рамките на 50 000 лева за изкърпване на дупки. Всеки един от вас, който се е занимавал малко или много със строителство, знае, че с 50 000 лева няма как да си изкърпим улиците. Обезкървени сме от средства. По една или друга причина няма да се връщаме назад. Обезкървени сме от хора, защото оперативните програми, които имахме в началото на мандата по временната заетост в момента са силно изрязани. Едно да имаш 80 човека на разположение, да ги разпръснеш цялата община по улици, по квартали. Друго да имаш 4, от които 3 са трайно безработни, с увреждания. И това всичкото води до това състояние, което сме в момента. Да не можем да изградим инфраструктура, да не се справим добре с изчистване на тротуари, улични платна, косяване, ако искате, на зелени площи. Всичко се прави на мускули. Това е самата истина. И се радвам, че част от този интегриран план са именно идейните проекти, които са разработени на фирмата. Не лоши идейни проекти, наблюдавахте ги по време на комисиите. Лично аз съм на няколко пъти правил оперативки в тази посока. Дай може да си ги реализираме. Всяко нещо, което създадем, ще остане в общината, ще облагороди селото конкретното или за общината като център. И стъпка по стъпка да градиме и да вървиме напред. Да, благодаря, господин Иванов. Колеги, други изказвания? Въпроси? Това ще го разрешите, аз ще кажа 2 думи по отношение на интегрирания план. Хората са направили това, което им е дадено като задание. Така че те са си изпълнили заданието така, както е зададено в обществената поръчка. Друг е въпросът как не водим заданието и дали това, което искахме ние, когато давахме съгласие за кандидатстване, беше изпълнено самото задание. Така че аз към хората нямам забележки, добре се справи с нещата, с интегрирания план, направи се така, както им е било зададено в заданието, си изпълнили проекта и по договор така, както им е зададено. Но за мен остава неудовлетворено от това, че просто заданието, този, който изготвя заданието, не го е направил това, което ние искахме с решението за кандидатстване с този интегриран план. Това, което каза господин Методиев, именно за разширяване на зоните за регулации, за заснемане на повече имоти, за направа на пупове нови и така нататък, за евентуално за направена идея за индустриална зона за разширение, за заснемане на някакъв имот, за идеен проект за индустриална зона. Няма го, не го виждаме.
Значи ние с този интегриран план не създаваме предпоставка за увеличаване на населението на общината, не създаваме предпоставка за развитие на бизнеса. Така че това са ми забележки именно към хората, които са изготвили заданието. И може би тук е пропускът, че не ни беше предоставено самото изготвено задание, ние да го одобрим евентуално. И да си кажем тогава препоръките и тогава именно да се тръгне по процедурата за избор на фирма, която да прави интегрирания план, но вече при коригирано задание, така както ние го бяхме предложили, така както го виждахме в началото, когато давахме съгласие за кандидатстване с проекта. Иначе аз ще подкрепя интегрирания план, тъй като това е част от дейностите, които трябва да се случат и това, което за да може да прочете самия проект е необходимо решение на Общинския съвет. Именно тази гледна точка и от работа, която се свърши хората, трябва да се приеме и мисля, че няма никой против това нещо да се приеме този интегриран план, така както ние предложим. Но забележките са именно към изготвянето на задание. Дали може да се актуализира този план? Той може, но ако се назема фирма да се извършва, трябва да се плаща. А тук в момента се плаща по проект. Така, колеги, и други въпроси, мнения, предложения? Не виждам. Така че предлагам да преминем към гласуване. Гласуваме становището на комисията в две точки. Първа точка одобрява изготвен интегриран план и точка втора възлага на кмета на общината да приеме всички необходими действия да се гласува и одобрява интегрирания план за обновяване на община Драгоман пред Държавен фонд земеделие, както всички необходими стъпки по реализацията му. Който е съгласен с това предложение, може да гласува. 11 гласа за, против. Няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следваща точка втора в дневния ред е докладна записка с входящ номер 131 от Андрей Иванов, кмет община Драгоман, относно кандидатстване по оперативна програма развитие на човешките ресурси 2014-2020 с проект по процедура независим живот. Становището на двете комисии и комисията по социална политика и вероизповедание огледат тази докладна и комисията по бюджет и финанси е, че приема докладната в вида, в която е предоставена с така изброените 5 точки в проекта за решение. Така че колегите имате думата по предложението на комисията, ако имате някакви въпроси към консултация, имате думата. Или госпожа Банкова за разяснение, имате думата. Благодаря, господин председател. Първо искам да се извиня на всички, че тя е входирана не както е регламентирано, малко по смисъл в края на процеса, когато ние сме гледали останалите докладни, т.е. входиране вчера, но поради тази причина прилагам нещо, което като цяло реализира защо това нещо е входирано толкова късно. Получихме писмо от Министерството на труда и социалната политика в средата на месец май. На 11 е входирано. Реакцията ни беше твърде малко време имахме, за да можем да отреагираме и да входираме по-рано. Но идеята е следната. За това, което допълнително раздадах, съм извадила едни специални моменти от самата заявка за кандидатстване и смисъл на този проект. Като цяло този проект наподобява и не напомня стария проект Помощ дома, който беше стартиран преди 2 години. Системата е същата, има малки нюанси, които накратко само ще спомена. Но както виждате от това, което вече излезе на сайта на Министерството, първият прием на документи до 10 юни, което предполага наличието на решение, за да може да се включи в първото число на кандидатстващите общини, към днешна дата да се вземе това решение. Следващия момент, в който съм визирала, са 5 основни дейности. По-различни са отколкото помощ дома, защото тук включват две неща. Първо, наличието на партньор, възможността за такъв и предоставения формуляр, който е типов за всички общини, споразумение, което може да се сключва между бенефициента, който участва в проекта, и между всъщност партньора. И третото нещо, което всъщност като момент се откроява, е това, че можем в програмата да си направим евентуално като дейност за купуване на автомобил. Значи автомобил, който да бъде пригоден, който те пишат бус или автобус, който да бъде пригоден за лучите и разработването на хора с увреждания.
Това задължително трябва да го има като решение и в вашето решение, такова каквото ще го приемете, защото ако го няма изрично подчертано, не може да бъде включено в дейностите. Другото, което трябва да кажа и да спомена, че звеното, което ще бъде формирано, ще бъде общинско, общината ще го контролира, ще го регламентира и това звено ще има устойчивост 6 месеца след изпълнение на проекта 18 месеца, така че няма да бъде в никакъв случай в тежест на бюджета на община Драгоман. И на последно място да кажа, че това е проект, който касае продължаването на проекта, който дълги години изпълняваме. В началото беше алтернативи, след това подкрепа за достоен живот като част, нови възможности и сега този проект ни дава възможност от октомври, ноември месец или декември да се стартира наново обгрижването на хората, които имат нужда от това. Без този проект аз мисля, че ако спрат, както така се очаква по другата програма, личните асистенти, много хора, както и потребители, така и лични асистенти, ще останат наистина неприятно изненадани, в буквалния смисъл, едните необгрижени, другите без работа. Благодаря. Благодаря, госпожо Банкова. Колеги, имате думата за въпроси по отношение на кандидатстването. Има ли въпроси? Не виждам. Така че предлагам да преминем към гласуване. Който е съгласен с предложението на двете комисии, моля да гласуваме. 10 гласа за, против. Няма, въздържали се 1. Предложението се приема. Преминаваме към трета точка от дневния ред, а именно доклад запис с изходящ номер 107 от Станислав Димитров относно приемане на отчет за дейността на Общински съвет Драгоман и неговите комисии за периода от 8.11.2014 до 8.5.2015 година. Становището на комисията, господин Методий. Становището на комисията е да се приеме докладната във вида, в който е предоставена, заедно с съответното проекто решение, именно, че Общински съвет Драгоман приема отчета за дейността на Общински съвет Драгоман и неговите комисии за периода 8.11.2014 до 8.5.2015. Така, колеги, имате думата по отчет. Както знаете, това е във връзка с Закона за местно управление и местна администрация, член 27.6. Всяко 6 месечие председателът е длъжен да внесе отчет за дейността на Общинския съвет за периода от тези 6 месеца. Отчета е такъв какъвто е. Повечето неща са изпълнени, да не казвам, че почти всичко е изпълнено. И съответно дадени са практики за изпълнението на заседанието на комисиите. Доста работа са свършили постоянните комисии към Общинския съвет. Като цяло мога да кажа, че общинските съветници са редовни на заседанието на Общинския съвет и на заседанието на постоянните комисии. Присъстват активно и съответно нещата, както виждате, повечето, по-голямата част се отмята на постоянните комисии и някакси по-гладко в заседанието на Общинския съвет и съответно сесиите са по-кратки. Докато имахме предишен период, в който провеждахме заседанието по 7-8 часа. Някои от съветниците, които бяха по предишния мандат, знаят. Така че, когато се върши работата в комисиите, нещата работят на гладко и на заседанието на Общинския съвет. Сега, колеги, имате думата. Има ли други предложения или въпроси? Не виждам. Който е съгласен с предложението на комисията, моля да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклад запис с изходящ номер 108 относно приемане на отчет за изпълнение на решението на Общински съвет Драгоман от Общинската администрация за периода 8.11.2014 до 8.5.2015 година. Становището на комисията, господин Методий. Становището на комисията е, че приема докладната във вида, в който е предоставена, заедно с съответното проекто решение, именно приема отчета за изпълнението на решенията, приети от Общински съвет Драгоман от Общинска администрация Драгоман за периода 8.11.2014 до 8.5.2015. Така, колеги, имате думата. Това е отчета на кмета, съгласно изискването на член 44 или на първата на земя земя. И той е длъжен в 6-месечен срок да дава отчет за изпълнение на решенията. Както виждате, в срок е подадено. Няма разминаване между двата отчета.
което е добре. Така, господин Иванов, имате дума. Вчера имах удоволствие да присъствам на две от комисиите и мога да кажа, че съм много удовлетворен от това, което видях. Общински съветници от различни политически сили работиха в синхрон. Нямаше дразги, напротив, само конструктивни предложения. Това, което пък ние сме дали като отчет, на база на решението на Общинския съвет, също е една индикация, че взаимоотношенията между администрация и Общински съвет трябва да са точно такива, за да може нещата да бъдат гладко и да вървят напред. И виждате, че за разлика от един читалищен деец, който на една от по-предните сесии каза за отчета може да се даде, може и да не се даде, ние нямаме такава опция, задължително трябва да го дадем и сме го направили. Мисля, че повечето решения са изпълнени, а тези, които не са, са просто в ход на изпълнение. Колеги, въпроси имате ли към отчета на изпълнението на решението на Общинския съвет от Общинската администрация? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуване становището на комисията, именно, че приема отчет. Който е съгласен, може да гласува. 10 гласа за, против. Няма, въздържали се 1. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна записка с входящ номер 116 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно определение на представител на община Драгоман от 38-то общо събрание на акционерите на болница Света Анна София АД. Становището на комисията, господин Методов. Становището на комисията е да се обособят две решения на Общинския съвет, а именно първото решение е да упълномощим господин Ветислав Димитров, председател на Общински съвет Драгоман, да вземе акциите, които са поименни на община Драгоман, тъй като не са взети от болница Света Анна София АД, тъй като това е изискване на всеки един акционер, като го упълномощаваме за това нещо. А второто е, че второто решение в две точки, именно, че упълномощаваме господин Ветислав Димитров, председател на Общински съвет Драгоман, да представлява община Драгоман като акционер, притежаващ 13 152 акции в общото събрание, 38-то, и ако не се събере кворум на резервната дата. И второто е, че Общински съвет Драгоман дава съгласие, упълномощава Ветислав Димитров, председател на Общински съвет Драгоман, да прави предложение, както е надолу в текста на решението, да не го изчита. Така, колеги, имате дума. Сега, кое наложи тази промяна, само да кажа, тъй като получихме едно писмо от директора на болница Света Анна, в което казва, че ние не сме си взели акциите, поименните акции. В тази връзка комисията прецени, че е редно да отиде наш представител, не да упълномощаваме госпожа Русица Иванова, както сме го правили до сега. Именно да отиде наш представител да вземе акциите и да участва в заседанието на общото събрание на Света Анна. Знаем, че с 101%, който го имаме, едва ли ще въздействаме в решението на болницата, това, което са решили, но въпросът да се свършат двете неща, това е двете едно. Именно поради тази причина се предлага такъв проект за решение. Ако имате някакви други въпроси или предложения, имате дума. Има ли други предложения? Не виждам. Гласуваме първото решение, а именно, че упълномощаваме Слава Димитров да приеме поименните акции, които са на община Драгоман от Университетска болница Света Анна София АД. Съгласно член 227 от кодекса на Търговския закон. Гласуването е поименно. Ветислав Димитров за. Петър Ставрак, Валентина Михайлов, Атена Младенов, Методи Мезон, Йорданка Георгиева, Ивелина Нешева, Бойка Славчев, Зорка Димитров, Соня Дончев и Роза Стаменова. С 11 гласа за и 0 гласа против, предложението се приема. И следващото решение е, че второто решение именно, че упълномощава Ветислав Димитров да представлява община Драгоман в общото събрание, 38-то редовно общо събрание на Университетска болница Света Анна. И точка 2 да гласува така, както е предложено в точка 2 от проекта за решение.
Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за, Петър Ставрак, Валентина Михайлов, Атена Младенов, Методи Методов, Йорданка Георгиева, Ивелина Нешева, Бойка Славчев, Зорко Димитров, Соня Дончев и Роза Стаменова. С 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна записка с входящ номер 106 от Венцислав Димитров, председател на Общински съвет, относно вземане на предварително писмено съгласие под формата на решение на Общински съвет за Драгоман за предоставяне на представители на Койстина на територия в Общо събрание на акционерите на свободна безмитна зона Драгоман АД, което ще се проведе на 3.6.2015 в 10 часа. Становището на комисията, господин Методов. Становището на комисията да се приеме докладната във вида, което е предоставена заедно с съответните проекти и решения, а именно да ги изчитаме. Мисля, че не е необходимо. Даваме съгласие да гласува по точка до дневния ред, така както е предложено в програмата. Сега, колеги, имате думата и предлагам господин Методов да запознае присъстващите все пак с финансовото състояние на безмитната зона и с това, което се случва от това, което беше предложено за ликвидация до момента. Ами, най-сетне, както знаете, аз и предни сесии съм казал, появи се така един крупен клиент, който желанието му беше да наеме над 4000 квадратни метра площ, което беше свободно в самата зона се запълни, което не успя, се нае помещения хале в бившата фабрика Балкан. Както знаете всички, там се води територия според указа на свободна безмитна зона. В смисъл самата територия, собствеността на сградите и терена си е на друг собственик. Но за да се привлече този клиент, трябваше изискването му беше да има над 4000 квадратни метра. Площ закрита. Съответно за тази цел се искаше одобрение от агенция Митници. Те одобриха, съответно собственика ремонтира халето за негова сметка, за да може да се съхранява стока, която е под митнически режим. Съответно за целта се разкриха нови работни места. Знаете много добре, че зоната беше с 5-6 работни места, за да охранява съответно и извършва дейността си тук в нейната сграда и територия, съответно за охраняване на халето и дейността, която се извършва на територията на фабрика Балкан, се разкриха още работни места. Мога да спокойно да нареча даже тройно повече. В момента работят над 12 човека в свободна безмитна зона Драгоман, които вече получават възнагражденията си и си получават възнагражденията на първо число след като изтече месеца. Ниско квалифициране труда, но пък заплащането мога да нарека, че на територията за община Драгоман е добро. Като съответно са наети само местни хора. В смисъл хора от територията на община Драгоман. От гледна точка на годишния финансов отчет, ефекта на този клиент вече е осъзнаем, но съответно съпътстващите разходи все още не могат да успеят да покрият така наречената счетоводна загуба, тъй като амортизациите са близо 30 000 на сградите на година. Така че тя завършва с 5 000 на счетоводна загуба зоната. Но пък радващото е, че зоната се развива, а не както искаха някои определени хора да се ликвидира. Това мога да кажа. Ако има конкретни въпроси, ще отговоря. Да, благодаря, господин Методов. Колеги, въпроси, ако имате или други предложения, имате дума. Господин Иванов, имате дума. Аз мисля, че господин Методов много добре се справя с делегираните му функции в развитната зона.
И съм също така на мнение, че зоната премина през един много труден период, който трябваше да се напаснат, може би, пазарните взаимоотношения в България, вследствие на това, че ние влезахме в Европейския съюз, съседни нам държави не успяха да направят това. Оттам, съответно, знаете, се доведе до сътресения в безмитните зони като цяло. В последно време се наблюдава една такава тенденция на непрекъснати запитвания и предложения от инвеститори. Лично към мен има предложения от китайски инвеститори, които, за съжаление, искат доста големи територии в безмитната зона, над 6-7 декара нагоре. Ние не можем да им предоставим такива площи. И може би трябва да работим и в такава посока по някакъв начин да разширяваме площите на безмитната зона, за да може да удовлетворим подобни искания за инвестиции. Основно исканията са били за инвестиции в посока производство на осветителни тела от най-съвременно поколение, LED, както и да наречете. Всичкото това нещо би довело до нови работни места. И също така съм на мнение, че след като има нови работни места, след като се плащат редовно заплати, след като всички заети са от община Драгоман може да почака за дивиденти си, може да почака за малко по-добри дни, в които ще получава и средства от безмитната зона. Много важно е стъпка да се върви, да се стабилизира зоната, да се управлява правилно и да се разширява. Може би трябва да се предприема действия към разширяване на територията на свободна безмитна зона Драгоман. Да, благодаря, господин Иванов. Само още нещо да допълня. Има интерес, господин Иванов каза, не само китайски инвеститори, има интерес от други инвеститори. Тук тези дни са подписали един договор с едни италиански инвеститори, които искат да правят гъбарници. Договорът беше сключен и по всяка вероятност август месец или септември ще започне да се изграждат такива гъбарници в тия терени, които то каменяк там не става нищо друго. И лошото, което е на тия 500 декара, които притежава зоната, че са на и не може да се прави, да се построят сгради, да се променя ландшафта. Тези гъбарници, те са типа на парници, които са преместваеми конструкции и това ги устроят тези хора и няма да попречи, т.е. еколозите няма да имат нищо против да се направи това нещо. Така че беше подписан този договор и на първо време ще бъдат построени доста такива като халета. Те са от порядъка на 8 метра по 24, около 10 квадрата, близо едно такова хала. И дай Боже да има и други такива, които да проявяват интерес. Казвах ми господин Иванов, казва китайски, има и други хора, които искат, интересуват се от движението на акциите. Значи има някакъв интерес. Този интерес, дай Боже да се случат нещата, неимоверно ще дойде до развитието и на безмитната зона. Тъй като наистина беше миналата година и по-миналата беше на дъното и беше на колене. Нямаше клиенти, зоната бяха много малко ограничени клиенти, но наистина удържа зоната и от тук нататък мисля, че ще върви нагоре. Някои още са носталгични към минали времена, когато минават акцизни стоки към зоната и още говорят неща, които не са запознати, че тези акцизни стоки, този дивиденд, който е взимала общината на времето, няма как да се върнат тези времена, тъй като след като станахме членове на Европейския съюз и закона за ДДС се промени, няма как да се развиват такива дейности и да потичат такива средства към общината като основен акционер. Но въпреки това, все пак нещата вървят и се надяваме в бъдеще време да се развие. Има още какво да се желае. Ние с господин Иванов бяхме наистина на едно представяне на индустриалните зони в България и тези трите зони, които бяха държавна собственост, Свиленград, Русе и Видин, ако се не лъжа. Те се развиват, но държавата налива луди пари в тези зони.
като основен акционер държавата вкарва пари и безгарни инвеститори. Много е лесно така човек да управлява една такава зона, в която постоянно да влизат средства. Трудно е за останалите, но останалите пък 6 зони, които не са с държавна собственост, държавно участие, мисля, че се справят по някакъв начин. Така че надявам се, че нещата ще потръгнат. Наистина терена е малък. Може би Драгоман е най-малката безмитна зона като територия. Само 5 декара е площта на безмитната зона. Ако погледнем Бургас, ако погледнем Русе, ако погледнем Борни, въобще не може да се сравнява с нашата зона с тях. Просто на времето не е мислено наистина стратегически как да се развива зоната и да върви по пътя на тези зони, които са били тогава. На времето е мислено как да минават едни стоки само документално през зоната и да се теглят някакви ДДС-та и други неща, които въобще не е мислено за развитие. Но все пак в тия тежки времена се справят. Така, колеги, имате думата по предложението на комисията. Има и други предложения. Не виждам. Който е съгласен с предложението по докладната, гласува за. Гласуването е поименно. Венислав Димитров за. Петър Ставрак. Валентина Михайлов. Април Модел. Методи Методи. Гърданки Георгиев. Ивелина Нешева. Бойка Славчев. Зорка Димитрова. Соня Дончева. И Роза Станова. С 10 гласа за, 1 глас въздържал се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис с входящ номер 117 от Надрева от Трета община Драгоман относно актуализация на програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в община Драгоман за 2015 година. Становището на комисията, господин Анатолий. Становището на комисията да се приеме докладната във вида, в което е предоставена заедно с проектното решение, а именно, че се приема актуализация на програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в община Драгоман за 2015 година. Така, колеги, имате думата. Аз и на заседание показва, сега пак ще се повторя на комисията, че обявихте актуализацията, защото имахме проблеми с няколко от решението на общинския съвет в предишните заседания, в които се изисква по закона за общинската собственост, изричното изискване на юристите, които не гледат протоколите в заседанието на общинския съвет, че и имотите, земите по член 19, също трябва да бъдат включени в програмата за разпореждане с общинската собственост. Ние до сега правихме така, че включвахме една точка в началото на програмата, в която описахме, че не е необходимо за земите по член 19 да се включени в програмата, когато ги даваме под найем. Обаче това не ни помага. И в тази връзка са включени всичките имоти, за които съответно са подадени заявления, не така? За които са подадени заявления за отдаване под найем. И именно поради тази причина се предлага да бъдат включени в програмата. Както има и още няколко имота, които са едните са за предоставяне безвъзмездно и за продажба на 2 имота, които са в землището на село Мачево. Това се предлага в проекта за решение. Така че имате думата по актуализацията. Има ли предложения и въпроси, ако има? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Който е за приемане на актуализацията във вида, в който е предоставяне, моля да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма. Предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е докладна запис с входящ номер 115 от Венислав Димитров относно приемане на наредба 20 за управление и ползване на плащане на мери и вода на територията на община Драгоман. Становището на комисията, господин Анатолий. Становището на комисията да се приема докладната във вида, в който е предоставена, заедно с съответното проекто решение, че се приема наредба номер 20, като комисията предлага да се направят следните изменения и допълнения. Член 21, алинея 2. Да придобие следният вид. Наказва се с глоба в размер от 100 до 500 лева физическо. 25 ли казах?
25 алинея 2. Наказва се с глоба в размер от 100 до 500 лева физическо лице и имуществена санкция от 500 до 2000 лева едноличен търговец или юридическо лице, и текстът продължава нататък. Да се създаде нова алинея 6, като алинея 6 и 7 се измества с една надолу, а алинея 6 има следния текст. При повторно нарушение по предходните алинеи се налагат глоби или имуществени санкции в двоен размер. И се създава алинея 9. Глобите и имуществените санкции се финансират в бюджета на община Драгоман. И съответно има в параграф 3, точка 5, тълкователно какво значи повторно нарушение. Както го прочете господин Димов, ама аз забравих да го запиша. Също четем системно нарушение. Повторно нарушение извършено в едногодишен срок от влизането на сила на наказателното постановление, с което нарушителят е наказан за нарушение от същия вид. Да, благодаря, господин Методиев. Колеги, имате думата по наредба. Няколко изречения, тъй като поработихме доста върху нея и с общинската администрация, и с съветниците, и с колегите от Национална селска мрежа, и с господин Петков от Сдружението на общините. Значи, може би това е първи опит, в който имаме едно писмо по един проект в партньорство за подобно разнообразно стопанисване на пасищата, и това, което предлагате, всъщност ние сме го заложили от наша наредба, така че сме се съобразили с изменението на Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, тъй като предишната наредба, която имахме, тя противоречеше с промените на закона, които излязоха месец март, ако се не лъжа. И тогава вече нашата наредба, старата, нямаше как да действа в новите условия. Именно поради тази причина и поради това, че сроковете, които са за следващата стопанска година 2015-2016, започва да текат от 1 юли за следващата стопанска година, беше необходимо днешното заседание да се разработи такава наредба, да се приеме, за да може, след като почне да стартира процедурата по даване на следващата стопанска година, да имаме нормативна база, по която да можем да раздаваме пашата мерите и ливадите. Тъй като ние имахме в този градусен период пак проблем с наши решения, в които ние някои го давахме по закона за общинската собственост и беше спорен момента дали тези решения ще бъдат одобрени и съответно да се извърши процедурата по, както е предвидена по закона за общинската собственост. От тук нататък вече, по закона за общинската собственост, ние нямаме право да даваме пашата мерите и ливадите, т.е. чрез търг, конкурс. Единственият начин, по който го даваме, е по специализирания закон, именно това е закона за собствеността и ползването на земеделските земи и по наредба 20, която се предлага в случая. Какво се различава от предишната наредба? Различава се първо време, че на първо място от това, че можем да даваме пашата мерите и ливадите, които са земи по член 19 за по-голям срок. До сега действащата наредба срока беше до 1 година, ако са земи по член 19. В случая ние ги увеличаваме от не по-малко от 5 стопански години, но не повече от 10, за да се съобразим все пак с закона за общинската собственост. Другата промяна, която е направена по отношение на тези, които имат предимство. Предишната наредба предимство имаха тези, които когато се добират за един и същи имот, предимство имаха тези, които съответно имат постоянен адрес. В случая предимство са тези, които имат регистриран животновъден обект в съответното населено място. И постоянен адрес. И постоянен адрес. Значи това не отпада в случай. В случая не отпада, когато има дублиране на съответните имоти. Искам, добре, аз ще ви дам думата да ми дадете предложение как да, когато се... Добре, да живеем малко си сменяме адреса в големо малко. Не е ли тъпо?
Сега, нека Една община да сме. приключа все пак и след това ще ви дам думата, ако има нещо против това нещо. Другото, което също е заложено в наредбата, то е по отношение на цените. Съгласно закона, цените се определят всяка година с програмата и с плана, който трябва да определи Общинския съвет до 10 марта, до 1 марта. В този случай цените тук са заложени в наредбата минимални цени, които за съответните землища ще бъдат променени за съответната година. В зависимост от това, къде се намира съответните пасища мери и ливади и състоянието на пасищата мерите и ливади. Другото, което също така е заложено в наредбата, има изискване за минимална площ на животно. Също така има ограничение за максимална площ за животно. Така че именно това са промените. Другото, което дава закона, е, че ако не достигнат пасищата мерите и ливадите в съответното землище, тези могат да се вземат пасищата мери и ливади от съседно землище, а също така могат да се вземат пасищата мери и ливади от съседно землище от друга територия, т.е. от територията на съседна община. Така че това според мен защитава правото на всеки един стопанин, който отглежда животни. Може да, той ще бъде удовлетворял неговото искане да има достатъчно пасища мери и ливади за използването за своите животни. Другото, което е заложено в наредбата, е свързано и с това, че пасищата, мерите и ливадите ще бъде направен регистър в общинската администрация, всяка едно пасище мера и ливада, както и регистър на регистрираните животновъди, като по този начин се контролира с един формуляр форма за наблюдение, се контролира движението на животните и съответно съотношението животно с броя на декарите, които са отдадени за съответния земеделски производител. Също така, важно условие в изменението на закона е, че се отдават пасищата мери и ливади само на регистрирани хора, които имат регистрирани животновъдни обекти. Именно това е едно от изискванията, когато необходимите документи за подаване на необходимото заявление за подаване за ползване на общински пасища и мери. Един от документите е задължителен, това е документ на собственик и ползвател на животновъден обект с плащане с стопански животни и е регистриран в интегрираната информационна система на БАБХ, съобразно брой вида на регистрираните животни. Също така, другото условие, което е, че този кандидат, който подава заявлението, не трябва да има финансово задължение към общината, както и удостоверение от Общинската служба по земеделие, че няма задължение към Общинския поземлен фонд за земите по член 37.2, алинея 3, точка 2. Това са така наречените задължения, които са за масивите и съответно за полските пътища. Така че това е предложението. И сега, ако имате предложения, включително и от присъстващите, за изменение на наредбата, тъй като тя не е факт. Факт ще стане след като е гласувано. Така че давайте предложения. На комисията също се предложи този вариант по отношение на отпаднат тези членове, ще ви кажа от кои са, алинея 10 към член 15, от 1 до 10. Да отпаднат и ето аз и тогава задавам въпрос, сега пак го задавам въпроса как, ако 2 или 3 кандидати подадат за едно и също пасище мера и ливада, как да комисията да ги подреди да го даде пасището мерата и ливада? Сигурно, който има повече живот. Сигурно? Ще е предимство. Какво правим с дребните? Не е правилно. Какво правим с Нали говорим за едно и също население? Вие сте се подсигурили тук с точка 3, която е към член 14, че трябва да се предостави декларация, кой какви имоти притежава в случая, за да се прецени на кой явно дали да се дава или не. Да, нормално, нали? По наредба е казано до 10 декара на животно, или минимум 10 декара на животно. Да, но при условие, че, да. например, човек предостави колко имоти има, вие може да кажете, ето той си има, за какво му е това. Нали? Нормално. Не знам. Така че не виждам смисъл от това. Значи идеята е да има за всеки един, който гледа животни, да има къде ги пасе.
и да получава за тази работа субсидия. Значи това, който си е закупил мялъкъл и си е закупил земя преди това, на него не му се полага. Ама няма да плащате найем тогава. Не е мисълта ми е с това, което... Напротив, нали, идеята по закона е точно броя на животните. Имаш 10 крави по 15 декара, да речем средно, 150 декара получаваш. Не можеш за тия 10 крави да получаваш 1500 декара. Това е така. Нали? Това е логиката. Това е така, но в случая не знам. А пък не е удачно, примерно, на едни да се хванат, други да не се дадат. Трябва да има за всички. Защото ако гледаме на броя животни, този, който има 3 или 5 крави, ако с предимство са тези, които имат повече животни, значи всичките имоти ще ги вземат тези, които имат най-много животни. Добре, ама не е ли пък глупаво живеем в една община, в един район? Да си смениш адресната регистрация поради факта, че, например, на тебе ще ти се даде, защото и няма ти се си жител там. Аз го казах и другото. Има интерес от чуждестранни инвеститори. Те са залетели за граница. Има. Ще го седите в рамките на една-две години, ще видите, че ще ви бъдат конкурентни. Точно при нас. Добре, аз ви казвам, че има и търсът. И идва чуждестранен инвеститор, купува 5 декара имот, прави животновъден обект, регистрира 200 говеда. И на него да го вдъхне. И ако няма това ограничение за настоящ адрес, той кандидатства за тия пашите мери, вие кандидатствате и друг кандидатства. Ако няма това изискване, т.е. който има най-много животни, ще вземе целият имот. Какво правим с местните хора? Ма това е територията на една община. Да, но нали, то няма изискване. Няма да е в нашата. Въпросът е, че няма забрана да дойде някой друг външен. Включително, ако има свободни пашите, ние можем да ги дадем на съседна община. Както по закона ти дава право. Може друг да ги вземе. Ние за това гледаме, ние можем да вземем и ние от съседна община. И ние можем да го вземем, защото пък другите още не са да направи така наредно. Трябва да смени личната карта. Най-чистият вариант е това, което господин Сарагия каза, се разберете по места и си разделите пашата тринарите и да няма проблеми. Но да има за всички. Не може да ги делим и само големите да получават за сметка на малките. Всички трябва да бъдат доволни. Това е идея. И затова е сложно това ограничение. Какво правим с тия, които нямат регистрирани обекти? Примерно една валаса има само 2 козички. Значи не могат или 2 овчици. Значи, съгласно по закона за собствеността и ползване на земеделските земи, трябва да имаш регистриран животновъден обект. За да участва в разпределение на общински държавен фонд, така е записано по закон. Не взима субсидии, обаче познава козичките и те са на територията на общинското. Идват и я го обяват. Какво правим? Има свободни. Сега, има още едно нещо. Добре, този отговаряме на това случай. Има 10% резерв от фонда, който няма да бъде раздаден. Мотивите са две. Първата причина е, че все още продължава възстановяването на земеделските земи. Поради тази причина съответното землище 10% ще има резерв, ако някой си възстанови, да може да бъде обезщетен. И втората причина е този случай като ваш или пък се появи нов животновъд, който изпусна сроковете да обжалва, но е закупил животни. Трябва да има къде ги пасе, няма къде да ги ограничава. Също така има възможност изобщо полза. Значи, когато се определя програмата и плана за разпределение на пашите и мерите, ще има разделяне колко процента ще бъде за общо, колко ще бъде за индивидуално. Така че за общо ползване няма проблеми да ги ползват тия хора, но те няма да могат да ги посочат за субсидията. Не говорим за субсидия, просто има къде така, да ги изкарат. Има го предвидено и това нещо, което ги показва. Значи вижте, пак казваме, това е отворен документ, както и преди говорим за интегрирания план. Нека да тръгне тази година да видим от 1 юли до 10 юли как ще тръгне. Ще тръгне, ще заработи пропуските, които ще се отстранят. Нормално е. Но мисля, че по този начин никой не е гледал да се пренебрегва някой. Гледали сме от нивото и на големия, и на малки. Защото тенденцията, като гледаме в регистрираните животни и животновъдни обекти, че намалява животновъдните обекти, нараства броя на животните. Което ще рече, че се укрупняваме. Имаме укрупняване. Това е тенденция. Което от една страна не е лошо. Да се работи професионално. Но пък не може да ограничиш и древния, който пак има регистриран животновъден обект, примерно с 10%. Или с 5 гради беше минималното.
И той трябва да е ползван. Така че аз за това, ако има някакви други предложения, като идеи как, когато се дублира да го решим, съм готов да ги обсъдим и да ги приемем. На търг пак се явява другия проблем. Идва той с 200-те крави, който има повече субсидии на глава добитък и ти се явяваш с твоите 2 крави. И ти няма как да отговориш на тази цена. Много е деликатен въпрос. Винаги ще има доволни, ще има недоволни. Той са законите е така в държавата. Но те, да, и разминаването на закона, тук всеки има противление с законите. Може би идеята ще се роди, като им се направи още събрание, хората са разумни. Абе, не, значи, вижте, ние ги поканихме. Поканихме ги животновъдите, поне тези, които да си кажат мнението. Значи, трябва да се задвижи колелото. Трябва да се задвижи колелото, да се види как ще се сработи. Няма друг вариант как да се говори. И вече за следващата стопанска година ти има пробва. И до 24 месеца е партия. 24 месеца. За нека си може да се коригира. Така, колеги, въпроси, предложения? Не, все пак трябваше да го чистим на това момент, защото наистина не се създава ситуации сега. Така, има ли други предложения? Значи гласуваме становището на комисията да се приеме наредбата с допълненията, които ги изчете господин Методиев. Преминаваме към гласуване, тъй като имаме разпореждане с общинска собственост. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Петър Ставрак. Валентина Михайлов. Атина Младенов. Методи Методиев. За. Йордан Георгиев. Евелина Нешева. Бойка Славчев. Зорка Димитров. И Роза Стамова. С 8 гласа за и 2 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е приема да доклада запис с подходящ номер 118 относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба 8 на Общински съвет на Роман за реда за придобиване, управление и разпореждане с имотите общинското имущество на община Роман. Становището на комисията, господин Методиев. Становището на комисията да се приеме докладната във вида, в което е предоставена заедно с съответното проекто решение, като има допълнение и изменения в 2 алинеи и 3. Сега в член 47, алинея 3 и 4, след точките се добавя в този текст. Този член 47. 7. Има нещо по-жълто. 7. В този случай идеалните части от поземления имот следва да се съотнасят към общата площ на поземления имот, така както обекта се съотнася към сградата, в която се намира. Това изречение го добавяме и в алинея 3, и в алинея 4. И в член 48, алинея 2, там където е текста в цената на земята по алинея 1 или алинея 2, отпада или алинея 2, тъй като става въпрос, този текст е в алинея 2. Така че остава земята по алинея 1. Да, благодаря, господин Методиев. Малко разяснение за какво става въпрос. Наредбата, изменението на наредбата по 2 причини основни. Първо, за улесняване на хората, които имат отстъпено право на строеж, искат да си закупят земята по отстъпеното право на строеж. Улесняваме ли от гледна точка на това, че решението няма да минава през Общинския съвет и Общинския съвет да определя цената. Тоест процедурата се съкрати. Същата процедура се съкрати, когато имаме придаваеми части на имоти, придаваеми части, които са до 150 квадратни метра. Там съответните придаваеми части, съгласно Закона за устройство на територията,
се придава със заповед на кмета, без да се одобрява цената от Общинския съвет на пазарни цени, като пазарни цени, така не ще се определя от лицензираните оценители. Като по този начин ще съкратиме срока, по който съответните кандидати да се урегулират имотите, да се изчистят неуредени сметки по регулация, ще може да съкратят в рамките на месец-два срока, в който да извършат това нещо. Другото, което се предлага, това е свързано с изменението на ЗСПЗЗ по отношение на полските пътища, включени в масивите по член 37В. Тоест, в масивите могат да бъдат включени тези полски пътища и те могат да се отдават под наем без търг или конкурс с заповед по член 37В за ЗСПЗЗ по цени определени от Общинския съвет, а не по-ниски цените определени в тарифа. И в тази връзка с изменението на член 100 нова по алинея 6, която се добавя, е определена и цената за минималната цена за плащане на редно възнаграждение, която да бъде не по-малка от 12 и 20 лева на декар за тези полски пътища. И другото, което е предложение, това е по отношение на поднаем на нивите. Знаете, че на предишна заседание на Общинския съвет сме коментирали, че цените са нениски за отдаване под наем. И в тази връзка цените са актуализирани с коефициент 1,5 за всички категории цени. Така че това се предлага в докладната за изменение на наредба номер 8. Колеги, имате дума. Има ли други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Гласуваме становището на комисията. Венцислав Димитров за. Петър Ставрак за. Валентина Михайлова. Атина Младенов. Методи Методи. За. Йордан Фигургиев. За. Ивелина Нешев. За. Бойко Славчев. Зорка Димитров. Соня Дончев и Роза Ставана. С 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е докладна запис входящ номер 119 от Андрея Община Роман относно промяна на договор за отдаване под наем на общинско помещение за медицински кабинет на входяща здравна служба село Карлово. Становището на комисията, господин Андреев. Становището на комисията да се приема докладната във вида, в който е предоставена, заедно с съответното проекто решение. Да го изчитам. Точка 1, глава 5, раздел Б, точка 4 от договор от 20.11.2012 година, сключен между Джейми Дент и Община Драгоман, придобива следния вид: да си служи с имота съгласно предназначението. Точка 2. Възлага на кмета на Община Драгоман да сключи с Джейми Дент с управител Емилия Делчева допълнително споразумение в изпълнение на точка 1 от настоящото решение. Така, колеги, имате думата. Става въпрос за отдаване под наем на помещение за хирург, стоматолог на здравната служба в село Карлово. Така, има ли други предложения? Само още един хирург. Може да има още хирург. И да не се налага да ги ползваме. Да не се налага. Нека има и два. Тия са къса. Така, колеги, има ли други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Гласуваме становището на комисията. Венцислав Димитров за. Петър Ставрак. Валентина Михайлова. Атина Младенов. Методи Методи. За. Йордан Георгиев. Ивелина Нешев. Бойко Славчев. Зорка Димитров. Соня Дончев и Роза Ставана. С 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис входящ номер 124 от районно кмет на Община Драгоман относно вземане решение за продажба на земеделски имот в землището на село Несна. Становището на комисията, господин Тодор. Становището на комисията да се приеме докладна във вида, в който е предоставена, заедно с съответното проекто решение, като се обособява, че ще бъде публичен търг с явно надаване и начална тръжна продажна цена от 140 лева без ДДС за имота. И точка 2, че се възлага на кмета да организира и проведе търга. Така, колеги, имате думата по предложението на комисията. Има и други предложения? Не виждам.
виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за, Петър Ставрак, Валентина Михайлов, Атина Младенов, Методи Методов, Йорданка Георгиева, Галина Нешева, Бойко Славчев, Зорка Димитрова, Соня Дончева и Роза Стамова. С 7 гласа за, 3 гласа въздържали се, 1 глас против, предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е докладна записка с входящ номер 125 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно вземане решение за продажба на земеделски имот в землището населено място. Становището на комисията, господин Методов. Становището на комисията да се приеме докладната във вида, в който е предоставена заедно с съответното проекто решение, а именно, че се провежда публичен търг с явно надаване, с начална продажна, тръжна продажна 350 лева без ДДС за имота и възлага на кмета да организира и проведе търга. Така, колеги, имате думата, има и други предложения. Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за, Петър Ставрак, Валентина Михайлов, Атина Младенов, Методи Методов, Йорданка Георгиева, Галина Нешева, Бойко Славчев, Зорка Димитрова, Соня Дончева и Роза Стамена. С 7 гласа за, 1 глас против и 3 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис с входящ номер 126 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно вземане решение за продажба на Лукти 13 в квартал 6 по плана село Василов. Становището на комисията, господин Методов. Становището на комисията е да се приеме докладната във вида, в който е предоставена заедно с съответното проекто решение, а именно да се проведе публичен търг с явно надаване с начална тръжна продажна цена 8100 лева, без ДДС за имота, възлага на кмета на общината да организира и проведе търга и да сключи договор във връзка с продажбата. Това председател ме зарази от комисията. Колеги, имате думата по предложението на комисията. Има ли други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуваме становището на комисията. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за, Петър Ставрак, Валентина Михайлов, Атина Младенов, Методи Методов, Йорданка Георгиева, Галина Нешева, Бойко Славчев, Зорка Димитрова, Соня Дончева и Роза Стамена. С 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис с входящ номер 120 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно вземане решение на основание за земи по член 19 в землището на село Голямо Мало. Становището на комисията, господин Методов. Становището на комисията да се приеме докладната във вида, в който е предоставена заедно с съответното проекто решение. Да го изчитаме. Само на кого се предоставя? Предоставя се на наследниците на Владо Митов Георгиев. Така. Колеги, имате дума. Сега, зачитам се в решението и един въпрос имам само. Пише, че предоставяне земи от общински поземлен фонд на наследници на Владо Митов Георгиев. Проектът решението е написано наследници на Петко Митов Георгиев. Въпросът е на кого ги предоставяме? На наследниците на Петко или наследниците на Владо? На Владо това. Наследник е на Владо. Значи, наследниците на Владо Митов Георгиев. Това е грешно, Петко. Скиците са написани. Да. Значи, колеги, решението където пише предоставяне на общинска служба по земеделие, останат на собственост на наследниците на Владо Митов Георгиев. Ние това го прочетем? Да. Понеже гледаме в проекта за решение, друго. Така, техническа грешка. Гласуваме становището на комисията, гласуването е поименно. Венцислав Димитров за, Петър Ставрак, Валентина Михайлов, Атина Младенов, Методи Методов, Йорданка Георгиева, Галина Нешева, Бойко Славчев, Зорка Димитрова, Соня Дончева, Роза Стамена.
С 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е доклада запис с входящ номер 121 относно вземане решение на земи по член 19 в землището на село Мало. Становището на комисията. Становището на комисията, че се приема докладната във вида, в който е предоставена заедно с съответното проекто решение, а именно, че е предоставена на ОСЗ Драгоман възстановяване право на собственост на наследниците на Петко Василев Становев. Така, колеги, имате думата. Има и други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Петър Старак. Валентина Михайлова. Атина Младенова. Методи Методи. Йорданка Георгиева. Галина Нешева. Бойка Славчев. Зорко Димитров. Соня Дочева и Роза Стаманова. С 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклада записи с входящ номер 122 относно вземане решение за земи по член 19 в землището на село Прекръст. Становището на комисията, господин Методи. Становището на комисията да се приема докладната във вида, в който е предоставена заедно с съответното проекто решение, а именно, че се предоставя на ОСЗ Драгоман за възстановяване право на собственост на наследниците на Свилен Андреев Георгиев. Така, колеги, имате думата. Има ли други предложения? И тук има една техническа грешка. Да. Там е подадено землена комисия, значи новообразуван имот 018-132, попадащ в имот 018-016 пише, то всъщност по скицата е 018-008. 018-008. Кой има? Втора точка. Втори имот. Точка. Така. Добре, че сега видяхме. Така че предложение на вносителя, техническа грешка има, която се предлага да се коригира и предлагам да гласуване по становище на комисията заедно с поправката на техническата грешка, именно точка 2, попадащ имот 018-016, разчетен 018-008. Преминаваме към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Петър Старак. Валентина Михайлова. Атина Младенова. Методи Методи. Йорданка Георгиева. Галина Нешева. Бойка Славчев. Зорко Димитрова. Соня Дочева. Роза Стаманова. С 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклада запис с входящ номер 123 относно вземане решение за земи по член 19 в землището на село Владиславци. Становището на комисията, господин Методи. Становището на комисията да се приеме докладната във вида, в който е предоставена заедно с съответното проекто решение, а именно, че се предоставя на ОСЗ Драгоман за възстановяване право на собственост на наследницата Никола Михалков Мицев. Колеги, имате дума. Има ли други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Гласуваме становище на комисията. Венцислав Димитров за. Петър Старак. Валентина Михайлова. Атина Младенова. Методи Методи. Йорданка Георгиева. Галина Нешева. Бойка Славчев. Зорко Димитрова. Соня Дончева. Роза Стаманова. С 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклада запис с входящ номер 127 относно приемане на общинска програма за закрила на детето за 2015 година в община Драгоман. Становището на комисията е госпожа Младенова. Становището на комисията е да бъде приета общинската програма за закрила на детето за 2015 година в община Драгоман. Така, колеги, имате думата. Имате ли въпроси към госпожа Банкова? Ако имате. Тя е на ваше разположение. Банко, имате дума. Благодаря. Искам да кажа, че това, което в началото, с което започнахме, също тук е част от акцента на програмата за закрила на детето. Виждате, че имаме работа в консултативния кабинет, нови изградения кабинет, работа в доброволческия клуб, неща, които са свързани с превенцията срещу злоупотреби с алкохол, изделия, наркотици, както най-вече за уплътняване на свободното време на децата. Виждате, че навсякъде фигурират Център за обществена подкрепа, местна комисия за борба с обществени консултативен кабинет и така.
Това са неща, които дано като цяло успеят, но аз мисля, че с още усилия, не говоря само в лицето на отговорните институции, може би се похвалим с резултати. Благодаря, госпожа Банкова. Колеги, госпожа думата. Ако имате някакви въпроси или предложения за допълнение, има ли други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуваме становището на комисията, именно, че приема общинската програма за закрила на детето за 2015 година в община Драгоман. Който съгласи това предложение, може да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма. Предложението се приема. Преминаваме към точка 19 от дневния ред. Заявление с входящ номер 100 от Юлиана Георгиева Спарухова от град Драгоман относно отпускане на еднократна парична помощ при раждане. Становището на Комисията по социално-политическо разпоредание е, че отпуска еднократна парична помощ при раждане на Юлиана Георгиева Спарухова от град Драгоман в размер на 500 лв. Отговаря на условията, няма задължения и диплома за завършено висше образование. Има и други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване, който е за, моля да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е заявление с входящ номер 112 от Неди Петрова Петкова от село Драгоман, от община Драгоман, относно отпускане на еднократна парична помощ при раждане. Становището на комисията е, че отпуска еднократна парична помощ в размер на 400 лв. на Неди Петрова Петкова, тъй като отговаря на изискването да има диплома от завършено средно образование. Има и други предложения? Не виждам. Който е съгласен с становището на комисията, може да гласува. В 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е заявление с входящ номер 113 от Мариела Стефанова Драгомирова от град Драгоман относно отпускане на еднократна парична помощ при раждане. Становището на комисията е, че отпуска еднократна парична помощ на Мариела Стефанова Драгомирова от град Драгоман в размер на 400 лв. Има и други предложения? Не виждам. Който е съгласен с становището на комисията, моля да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма. Предложението се приема. Преминаваме към точка 22 от дневния ред, а именно доклада запис с входящ номер 130 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно освобождаване на част от резерва на Народно читалище Драгоман 1925, община Драгоман. Становището на комисията, господин Методий. Становището на комисията се приема докладната във вида, който е предоставена заедно с съответното проекто решение, а именно, че се освобождава заделения резерв на читалищата сумата в размер на 2672,52 лв. И точка 2. Сумата да се преведе на Народно читалище Драгоман 1925 Драгоман и съответно разплати по предназначение. Така, колеги, имате думата по предложението на комисията. Има и други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за, Петър Ставраков за, Валентина Михайлова за, Атена Младенова за, Методий Методий за, Данка Георгиева за, Галина Нешева за, Бойка Славчев за, Зорка Димитрова за, Соня Дончева за, Роза Стамана. Освен да съм против, какво да кажеш? За. За ли не чух? За. Въздържам се, аз след като е мен, аз мога да кажа сега. За. Въздържал се? Да. Добре. 10 гласа за, 1 глас въздържал се, предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е докладна запис с входящ номер 133 от Венцислав Димитров относно отпускане на еднократни парични помощи. Първата молба, която предлага Комисията по социална политика и разпоредание се разгледа на днешното заседание на Общинския съвет. Това е молба с входящ номер 98 от Валентина Велинова Донкова. Становището на комисията е следното. Общински съвет Драгоман отпуска еднократна парична помощ на Валентина Велинова Донкова от град Драгоман в размер на 200 лв. Има и други предложения?
Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Който е съгласен с становището на комисията, може да гласува. 11 гласа за, против, няма, въздържали се, няма. Предложението се приема. Следващата молба, която се предлага да бъде разгледана на днешното заседание на Общинския съвет, това е молба с входящ номер 102 от Георги Иванов Илиев от град Драгоман относно отпускане на еднократна парична помощ при нужди. Ще да кажеш нещо. Да. Така, колеги, имаме други предложения. Размера е... 200. Становище на комисията, че отпуска еднократна парична помощ на Георги Иванов Илиев от град Драгоман в размер на 200 лв. Има и други предложения? Не виждам. Който е съгласен с становището на комисията, моля да гласува. 11 гласа за, против. Няма, въздържали се, няма. Предложението се приема. И последната молба, която се предлага да бъде разгледана на нещо заседание на Общинския съвет, това е молба с входящ номер 114 от Милена Василева Модева. Становището на комисията е, че Общински съвет Драгоман отпуска еднократна парична помощ на Милена Василева Модева в град Драгоман в размер на 300 лв. Има ли други предложения? Не виждам. Който е съгласен с становището на комисията, моля да гласува. Колеги, моля, който е за да гласува. 11 гласа за, против. Няма, въздържали се. Няма. Предложението се приема. Уважаеми колеги, преминаваме към точка 24 други. Имате ли някакви други въпроси, мнения, предложения на точка други? Господин Методиев, имате думата. Искам да попитам за проекта за спортната зала и стадиона. Дали имаме удължаване анекс с Държавен фонд земеделие за удължаване до 15-30 септември, там беше срока на строително-монтажните работи, тъй като, доколкото си спомням, беше до 30 април срок. Поне така си спомням. И въобще ще успеем ли да в срок да се поместиме с този проект и извършването на СМР-тата? Общината кандидатства ли пред фонд ФЛАГ за заем за ДДС-то? И ще ни бъде ли допуснато там или ще търсим други източници за финансиране? Тъй като предполагам, че окончателното плащане ще бъде с онова постановление на Министерски съвет 57/2011. Общо взето, това ме интересува, самото движение във връзка с този проект. И другото, възстановиха ли вече някаква сума от другите проекти, отчетените вече проекти? Това ми е питането. Ако може да говоря, поне писмено, поне на другата сесия. Както иска. Срока за залата е удължен до 15 септември. Имаме изключен анекс с фонд земеделие. Одобрено е искането за ДДС, чакаме до всеки момент да се преведе в размер на, грубо казвам, 550 хиляди. Имаме удължаване на сроковете и по други проекти, 313 мярка. Предстои подписване на още анекси в тази посока, касаещи и проектите през местната инициативна група, и там нещата се забавят, като независещи от нас причини, знаете много добре. Поискали сме овърдрафт от банка ДСК, подготвят се документи от двете страни. Силно се надявам до така анексираните срокове всичко да приключи. Туристически информационен център тази седмица може би ще се поискат оригиналните фактури от всички изпълнители. Няма нещо тревожно там. Много дребни неща.
чак не вярвам колко дребни неща могат да се искат. Например, монтиране на един климатик, който с по-голяма мощност от тази, която е зададена от проектанта, голям проблем. При условие, че ние претендираме за финансирания разход, а не за разхода за по-мощни климатик. И както се шегуваме с колегите, тия във фонд земеделие май не са българи. Има неща. Да, в този момент. Тази седмица предстои отчитането на спортната площадка пред местната инициативна група. Вследствие на вашето решение с интегрирания план ще стартираме отчитане на големия проект за 5 площада и интегрирания план. Който стана вече ги забравям. Имаме подписани договори за аудиовизуалната база за изработване. Имаме подписан договор за ремонта на читалището в Бяло Малово. Имаме подписан договор за изложбения център в град Драгоман. Имаме подписан договор за Гаровия площад. Общо взето в ход сме. Това са сравнително малки проекти, които не вярвам да има кой знае какви спънки при изпълнението и реализацията. Спънките са от гледна точка съгласуване на проектите, от гледна точка на последващите контроли на процедурите. До тук нямаме върната процедура. Всички процедури до тук, които сме входирали в фонд земеделие, са били потвърдени в фонд земеделие. Отделен въпрос е, че или прекалено много работа има там, прекалено много проекти, които са на този етап. И не знам каква ще е причина, но наистина съгласуванията се бавят. Така наречените последващи контроли на процедурите, лично за мен, мое мнение, и не само мое мнение, защото колегите от всички останали общини в София област поискаха спешна среща, инициирана от областния управител с ръководството на фонд земеделие в тази посока. Да ни се ускорят процедурите с последващите контроли. Това е, което наистина бави много довършването на европейските проекти. И аз продължавам да съм на мнение, че има нещо сбъркано в системата, няма логика 3 години и половина, 4 да се съгласува един проект, да се минава през най-различни етапи, предварителен, последващ контрол на всяка една процедура и да остава накрая 2-3 месеца форс-мажорни обстоятелства да се стои. Но виждате, че във всички общини ситуацията е аналогична. Някъде избързва даден проект за сметка на друг. Общо взето това са ми болките и притесненията. Получихме дал ПУДОС за сметището, стартирана процедура, понеделник сутринта. Аналогична ситуацията с двата водопровода. Дразниме се взаимно с ПУДОС. Днес, утре, други ден. За някакви запетайки, за някакви забележки. Много поне да направим първа копка лятото. За да може да кандидатстваме и с другото трасе, което е горе-долу още толкова, още 5 км. И в този мандат, ако успеем да понаправим нещо в ВиК сектора, да го наречем, няма да е малка заслуга. Борна стена, 3 сондажа, спечелените проекти, ако успеем да ги изградим, или поне да ги отпочнем, няма да е малка. Последният ми разговор, който имах с ПУДОС вчера, за да не връзка с това, че процедурите за двата ни водни проекта се бават, служителката оттам ми отговори, че трябва да бъдем търпеливи. Вие знаете за този проблем, ми говори тя от преди 20 години, той съществува при вас. Трябва да бъдете още малко търпеливи. Когато си играем на юридически казуси, на част по лъжичка, така действат почти всички институции в България. На част по лъжичка. Хвърляте се едно писмо с някаква забележка, отстранява се забележката, входира се, минава 2 месеца, пристига нова забележка и времето лети, хората справо недоволстват, справо обвиняват и мен и може би и аз, да ми се случва да ви звънят за поредната авария в ВиК.
Това е реалността. Съжалявам, че трябва да го кажа, това е реалността. Не е до административен капацитет, може би, не е и до проекти. Виждате колко много проекти предложихме. Някои от тях са наистина прекрасни, много ценни. И като се тръгне по пътя, става страшно. За едно и също нещо има две различни решения. За едно и също нещо. Корекцията, само да кажа, корекцията, която се опита МОСВ върху нас да наложи така чисто административно в размер на 25% 75 хиляди. Ние обжалвахме пред абсолютно всички възможни институции, които на този етап можем да обжалваме, защото ние нямаме акт. Да. Ние имаме само едно писмо, което казва да глобяваме ми 75 хиляди. Вие ако обичате си ги плащайте. Но нямаме административен акт издаден от тях. Но искам да кажа, че случката продължава. Първо ще се разглежда от някакви съвети, с участието на представители на МОСВ, МРРБ, Национално сдружение на общините. И дали ще ни бъде отменена тази корекция или не, никой не знае. Големите финансови корекции вероятно ще бъдат редуцирани, тези, които касаят сума над 500 хиляди, но за по-малките дано да имаме късмет да не ни глобят и за това. Защото според финансовите разчети към края на юли горе-долу трябва най-накрая да сме стопили прословутият дълг, който включи на 4 години, да сме горе-долу на нула. Тоест да започнем на чисто. И дай Боже да нямаме следващи такива случаи, да имаме голями финансови корекции, които буквално да ни смазват и обезкръвяват. Да, благодаря, господин Иванов. Колеги, други въпроси, които имате? Не виждам. Поради изчерпване на дневния ред, закривам нашето заседание.